да има натиск от две места. Разбира се. Граждански натиск. От една страна от местните хора, инициатива и да има подкрепа в българското общество, гражданско общество. Точно. Ако българското гражданско общество подкрепи и заяви своята позиция пред своите политици, те волю-неволю ще трябва да се бъдат принудени да се образят с това. Аз изрично искам да спомена, и че... И това тук... мисля, че вашето дружество, да, също има точно, определено отговорност. И специално искам да обърна внимание. Тази година ние честваме 10 години от съществуването на дружество Огнище и имаме съответно една много хубава програма, която е подготвена, но за жалост така икономически, така неблагоприятното положение малко отлага за в към есента за честването, защото има доста инициативи, които са така енергични, но пък имат нужда и от конкретно средства. Не е възможно без тях. Те са вечен проблем, искам... аз предлагам сега да не говорим за средства. Да, защото... аз искам друго да обърна внимание. Всичко в държавата в момента се опира до средства, така че... Искам да обърна внимание на това, че ние в течение на всичките тези конференции, които правиме, кръгли маси за българите в Албания и Косово, всяка една от тези конференции завършва със съответно обращения, декларации и така нататък, където всичките проблеми на нашите сънародници там са предоставени ясно, точно и най-подробно на нашите отговорни институции. Това е вярно, защото аз съм присъствал на една такава кръгла маса. Помня преса декларация, имаше представители на и от външно министерство, става, и от президентство, и от Министерски съвет. И тя бе, доколкото бях лично свидетел, подписана от всички присъстващи и внесена в тези, да, точно така, в тези институции. За жалост... Предвиждали са скоро такава? За... Просто да, да, ми, да. Може би е добре да спомнете. Ранна есен, да, ранна есен точно ще имаме конкретно такава конференция. Ще продължиш, преже имаме, да, имаме, да, зрител. Моля, заповядайте. Кажете откъде се обаждате и вашия въпрос. Господин Райчевски, обажда се господин Станимир Димачев от Ивайловград. Един въпрос към вашия гост. Кой допусна, примерно, българите в Москополе, там където ги има и в Корча, да се пишат армени? Значи, отделя се много средства и това става в България, които се издават списания за армънската култура в Корча, в Мошко поле, книги. Дори в момента аз чета книгата ни да бога стихуйте за Мошко поле. И там в някои от тези списания има такива глупости, че Манче Михайлов, други наши национални герои са армени. Кой е допусна това нещо да става? Да. Благодаря на Станимир. Нека да чуем и другия зрител. Имаме още един зрител и тогава ще отговорим. Заповядайте. Моля? Да, заповядайте. Кажете откъде се обаждате и кажете вашия въпрос. Ало, добър ден. Добър ден. Обаждам се от Варна. Така. Искам да ви кажа един случай накратко. Да. Стоя на спирката до Тракия и на пейката при мен сяда един млад мъж и ме попита колко струват яйцата, които бях купила. И аз му казах, той казал в неговия квартал колко са по-скъпи. Попитах къде, казах в някакъв квартал, забравих, защото беше преди година и повече. И питам, вие варни ли сте? Не. Откъде сте? От Афганистан. Казах, знаете ли, че Афганистан е била българска земя, доколкото аз съм чела. И той каза, да, 2/3 от населението в Афганистан са българи. И аз искам да ви помоля да направите такова предаване. Има ли българи наистина в Афганистан, в Иран и Ирак, доколкото аз знам, че са били български земи? И въобще какво е положението в тези страни? Добре, това е въпрос към нашия гост, да, или аз отговоря на втория, ти на първи. Да. Искам изрично да спомена и да върна в началото споменах, че нещо в нашата политика спрямо нашите сънародници не е достатъчно добре осъществено. Ами как да не... кой може да противостои на каквото и да било деяние, от който да било, след като няма конкретно наше присъствие там. До сега това, което ние осъществяваме, то не е толкова... Ние не сме нито във възможност, нито финансово, нито във всяко едно отношение. Дори само да си помислим колко е трудно за общение с нашите сънародници там. Ми те, за да... Ако ви говорите за Албания, нали? За Албания, да. Специално за Албания, защото ставаше въпрос за, да, кой допусна арманите, да, и така нататък. Да. Кой допусна арманите? Да, да, ето, аз не случайно споменах за това Бобошчица
това великолепно българско село, което е било. Практически в повечето случаи са се настанили хора от планините, които са армани. Но след като няма конкретна политика от наша страна... Това са близки, може би да обясним на нашите зрители, близки до властите. Нали, говорят да, един романски, румънски език. Нали. Точно така. Нека, да, нека видим и в нас какво става. Да направим паралел с Каракачани и така нататък. Ами, мога да ви кажа, че всички около нас като чили се отнасят много да. По-така съвестност към своите сънародници. Ние приехме много леко да оставим каракачаните да бъдат само подложени на гръцка асимилация, да бъдат представени само като гръцко население. Забравяхме, че те живееха по нашите земи, общуваха. И въпросът за тяхния происход е много интересен, много... Те са много по-древно население, отколкото... Да, но това, са, това е друга отделен тема. Въпрос. Да, сега, отделен аз искам въпрос, да говоря да. На госпожата, която от Варна се обади. Наистина, темата с българското културно присъствие в Афганистан е много интересна, но тя малко страни от нашето предаване Прокудени от роден край. Въпреки, че като българско землище може да се вмести, ще поканим в някой от предаването си експерт, който е запознат. Аз мога да ви кажа само това, че там се говори за български следи, за българско присъствие в един много по-ранен период от средновековието. Връзката, нашата връзка с този край, с този народ е чрез прабългарите. Има такива огнища, има следи запазени в говора им, в наименуванията. Още един въпрос, нека да чуем този зрител и тогава ще задам моя конкретно към теб. Кажете, откъде се обаждате и вашия въпрос. Боли. Добър ден, господин Райчевски. Добър ден. Обажда ми се Лилия Георгиева. Да, здравейте. Здравейте, Георгиева. Да. Благодаря ви много за съобщените три селища. Някога Панагюрище се е наричало от Лукьой. Да, точно така. И малко се насочвам към едно от селищата, но ще ви изпратя допълнителна информация. Ще ви благодаря. Бъда много благодарен. Аз продължавам да работя по Източна Тракия. Ми е много интересно. С вас ще се свържа и семейство допълнително. Чочеви, семейство Чочеви от София притежават 88 ръкописни страници от Войчо Миненко. Ами ви ще ми изпратите тяхния адрес и телефон да се свържа с тях. И ще ви бъда благодарен. Към господин Стаменов. Да. Към господин Стаменов искам да му кажа, че още Райко Жизнев в 1869 година казва: няма македонци, няма тракийци като отделни народи, а има само славяно-българе. И различията са само в географските граници. Благодаря ви много. И аз ви благодаря много. Нека да чуем, още един зрител имаме и тогава ще отговорим. Благодаря ви. Обажда се Стефан Чулаков. Знаете ли, предния път иска да ви се обада и да споделя следната мисъл. Аз съм и гражданин на кралство Швеция и в моя град Векшо има институт на емиграцията, както и в град Борос има същия институт. И той се занимава с шведите, които са пътували в чужбина. По света има от около 150 години излезнали 2 милиона и половина шведи, които започват да се връщат след депресията и така нататък. И това е едно големо изследване на шведските институти. Но най-интересното в тази история, че един човек, който се казва Вилхелм Молберг, който е писател, избран за 2000-то столетие, нали? Писател на Швеция, е написал една трилогия от тези емигрантите, които тръгват за Америка и живота им в Америка. По този повод искам да ви кажа, че това, което правите вие, събиране на тези данни, писма, нали, снимки, очерци и всичко, което забелязва във вас, дава основание да направите нещо по-големо. Големото е, да кажем, да се направи един институт на емиграцията на българите, тръгнали по света, тези, които се връщат от света и тези, които са зад границите на България. Това може би ще бъде най-големото, което може да се направи от телевизия Скарт. И аз адмирирам това, което вие правите и с удоволствие ви слушам. Благодаря за вниманието, Стефан Чулаков от Краца. И аз ви много благодаря, господин Чулаков. Това е ви
великолепно предложение. Ще се радвам, ако то намери подкрепа.